Благодаря ви. Това, което исках да споделя днес с вас и чрез вас, разбира се, с всички жители, не само в област Враца и на цялия Северозапад, е да ви разкажа първо какво е състоянието на инфраструктурата с всички тия критични обекти, за които много години, виждате, се строи и няма резултат. Нека да разкажа първо връзката, която е от Ботевград до Мездра. Първият лот, знаете, че беше пуснат в експлоатация, включително част от него. Аз като регионален министър успях да го пусна в експлоатация. От тогава минаха 3 години. Както забелязвате, другия участък все още в половината си трасе е строителна площадка. Това, което мога ясно да кажа, че след изборите скоростта на строителството ще се увеличи рязко. Имам възможността да пътувам много често и нека да го кажем и на строителите чрез вас. Това не е темп за строителство и то за обект, който оставя страшни проблеми на цял един регион. Така че ще се наложи да им кажем от сега да се приготвят да строят по друг начин и да завършат обекта, надявам се, до края на годината. Следващия етап от този път, знаете, че аз в 2 медии го нарекох пътя на позора, е участъка, който е от Враца до Монтана. Да разкажа за него. Когато бях регионален министър, обсъждахме трасе за този път. Сега ситуацията е същата. Това, което следва да се направи по най-бързи начин, да се одобри трасето, да се направи проект и да се изгради този път. Разбира се, никой не може да върне времето, но можем да печелим време от тук нататък. Знаете, че моята сила е в проектирането, като архитект. Не се съмнявайте. Аз и затова съм водач в този регион, за да може наистина да обърнем внимание по най-бърз начин да допроектираме всичко непроектирано и по най-бързия начин да накараме строителите да го построят. Ако някой пътува от Монтана към Видин, ще обърнем внимание, че първите лотове, които са около 40 км на север от Монтана, за съжаление, не се строи. Имах възможността да приготвя процедурата за отчуждаване на тези лотове. Минали са 3 години. Знам, че има издадено разрешение на строеж и че има протокол образец 10, да ви кажа какво представлява той за спиране на строителството. Позор! Следващите лотове на посока към Видин, те са в готовност средно около 50%, с изключение един лот, който е пуснат в експлоатация. Скоростта ще се увеличи рязко. Ще трябва да се допроектира всичко, което не е проектирано, защото Северозапада не заслужава това отношение. Да кажем също, че тунелът под Петрохан е реален. Не е политическа дъвка. На него ще направим проект и, както съм казал много пъти, ще търсим публично-частно партньорство, за да бъде изграден. Някой да ви лъже, че държавата има достатъчно пари, държавата няма пари да го построи, но това е най-бързия коридор от Видин към София, защото се спестяват около 50 до 60 км и още повече, което е много важно. Този път в момента, който минава покрай Враца, ще бъде облегчен към движение и това движение няма да прави задръстване на магистрала Хемус. Това е логиката в развитието на инфраструктура. Аз ви поканих, за да говорим само за Северозапада, затова няма да говоря за другите магистрали, но има още една тема. За тази тема, когато дойдох за първи път тук, не знаех, че съществува. И това е темата, че община Враца няма общ устройствен план. Като архитект ви го казвам, това граничи с беззаконие. Защото закона, по който се изгражда една община, е общ устройствен план. Отказа да бъде одобрен общ устройствен план означава, че е отказ на общината да развива града по закон. И сега от този проблем
от всичките ми срещи, които наистина направих, се натъкнах на още един проблем, който със сигурност вие сте го знали с години назад. Това са така наречените лозята. Тази територия, тъй като аз дълги години съм се занимавал с администрация и знам какво се е случвало, само по документи, които прегледам, тази територия някога е възстановена по така наречения параграф 4. Хората си закупили имотите, тя наистина е много голяма, това е безспорно. 2001 година е бил срока, в който някога някои управленци, не тези със сигурност, упрекане към тях, макар че и след това нищо не се е случило, са длъжни да ги вкарат в строителен полигон, т.е. да бъдат тази територия да направят строителен полигон. Строителен полигон означава, че това не е земеделска земя и тези имоти на хората, всичките, които притежават имоти там, няма статут на земеделска земя, има статут на полуурбанизирана територия, защото това, което е там, не е урбанизирано. Много години са минали от тогава и недоволството от срещите ми с хората разбрах, че е много голямо. Когато започнах да проверявам какво се случва с предвижданията в общия устройствен план, се натъкнах, че с годините назад е правен опит за общ устройствен план и тази територия, аз имам само него, тази територия наистина е потвърдена, тъй както закона го повелява, е потвърдена за развитие на вилна зона. Интересното обаче, този план е правен, може би 10 години. Той е бил съфинансиран от Министерството на регионалното развитие и благоустройството, както са всички договори сключвани във времето, след което общината е прекратила договора и е върнала парите на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Общината се отказала, мисля, че е 21 година или 22. Периода е този. Извинявам се, че ви прекъсвам, но на последната сесия точно това зададахме въпрос от ДПС много начало. И от общината дадаха уверение, че се изготвя план. Точно така. Специално с лозята в момента. И ще бъдат регулирани. Аз ви разказвам процедурата и закона такъв какъвто е. Какво отговори общината, не знам. Ще стигна обаче до края. Този план, за който коментираме, е прекратен. Възложен е нов общ устройствен план, с който община Враца го финансира изцяло. Защото вече не може да ползва пари от Министерството на регионалното развитие, а освен всичко останало е върнало парите. Това, което обаче знаеме, но не знаеме до какви са границите, част от лозята не попадат в бъдещето предвиждане за включване в регулация. Единственият начин, защото ме попитахте, единственият начин една територия да бъде изработен за строителен регулационен план е преди това да го има в общия устройствен план. Тоест, ако в момента някой се опита да прави подробен устройствен план и да вкара лозята в регулация, не може да го направи без предвиждане на общия устройствен план. И сега стигаме до момента, в който аз като архитект и като кандидат за народен представител в този район се обадих на колегите архитекти и ми отказаха да ми дадат предвиждане на общия устройствен план. Сега задавам въпроса, какво крие кмета. Лошото е, че част от моите колеги, защото те са ми колеги архитектите, влизат в тази цялата история. Поисках среща с кмета днес, с това и поканих. Беше ми казано, че тази седмица е в отпуск. Да приемем, че е така. Искам да ви информирам, защото съм много притеснен, че ако сега се изтърве момент да се помогне и то не на хората, които имат имоти в лозята, а да се помогне закона да тържествува, защото това е изискване. Знам мотивите. Много е голяма територията, общината не може после да си позволи да го урбанизира. Само, че то е факт. Общината е длъжна да се съобрази, че там има имоти, че там има застройки и че тя трябва да се съобрази с закона. Във вторник, след празниците, на 14-ти, в 10:30, аз поисках нова среща с кмета. Разбирам, че кметът е съгласен. Ще ви поканя и вас, ако желаете, ако е интересна темата, но аз мисля, че е много интересна, да видим какво крие кмета. Защото моето убеждение, аз оставам с убеждението, че се крие нещо.
да скрият план. Още повече, че в общия устройствен план има да се отбелязва и трасето, което е обхода на Враца, спрямо пътя, за който коментирахме, пътя, който е от Враца към Монтана. Ние имаме достатъчно съвместна работа. И тази съвместна работа не е логично да почне по този начин. Да се крият планове. Аз като архитект не мога да си го представя. Аз съм бил дълги години главен архитект в общини и в райони. Никога не съм си позволявал да крия план, защото плана би трябвало да бъде изготвен за публично. Да, процедурата е такава, че те са длъжни да направят обществено обсъждане. И защо не го правят една година? Доколкото разбрах от разговорите с колегите, в резултат на моите активни дейности, среща с хората, които са собственици на тези имоти, общината се активизирала и е върнала част от плана за определени забележки. Защо го държа една година? Защото колкото знаем държа една година, но аз ви предлагам, нека всички тези въпроси, включително това, което ви казвам, може да ги зададете на кмета. Това, колкото и да изглеждат едни картинки, едни цветни петна, това е бъдещето за развитието на общината. И не може да се подхожда по този начин. Още повече, аз имам добри намерения, искам да помогна, работил съм тази материя и ми се отказва всякакъв достъп, контакт, не знам как да ви го кажа. Така че, затова ви събрах. Благодаря ви. Разказах ви за пътищата. Може да бъдете сигурни, че от ден първи, след като новото правителство стъпи в длъжност, знаем какво да правим, още повече, че 10 месеца сме работили в тази посока. Наистина е притеснително, че за 3 години почти нищо не се е случило. Вие го виждате. Аз да ви го разказвам, вие го виждате. Лошото е, че като планове ги няма, защото винаги съм казал, че плановете са невидимата част на един строителен процес. Само, че невидимата част се няма. Тоест това, което виждате, че го няма, няма нищо. Затова ще ми е наистина приятно, ако дойдете в вторник на 14 да попитаме заедно кмета какво крие и да помогнем с две неща. Първо, да можем наистина тази цялата територия да бъде справедливо урбанизирана. Никой не казва, че утре ще трябва да даде пари кмета, но тя трябва да бъде предвидена. Един план се прави за 20-30 години напред и не може хората да останат без бъдеще. И другото, което е да попитаме кмета, и аз искам да го попитам също, какви други проблеми има за града, които държавата може да помогне. Няма смисъл да се крие, защото той представлява жителите на града, жителите на общината и логично е да чуеме него. Аз част от хората ги чух и затова днес направих пресконференция, защото не мога да си говоря с него. Благодаря ви. Може да давате въпроси колкото искате. Каква сума, какъв размер са върнати на министерството? Ами не мога да ви кажа, ама ще се обада, ще разбера и мога да ви отговоря във вторник. Въпросът е, че А колко